Здравейте, Босна срещу Румъния в едно люто балканско дерби в Лига на нациите. На старта на участието си Босна с Ивайл Петев селекционер успя в последните секунди да се измъкне при гостуването си на Финландия и взе равенство един на един, докато румънците загубиха в подгорица от Черна гора с 0 на 2. Сега смятам, че Румъния няма да загуби гостуването си в Босна и ви предлагам ХИКС 2 за 1,70, доста приятен коефициент.